Здравейте и добре дошли в нещо видео. Днес ще дам 53 лева за пропаст. Знам, че това е доста голяма грешка, но ще се възползвам. 10 000 голд, 600 джема, нали, ако макс на паса, бе. Знам, че това е доста голяма грешка. Доста хора ме питат: ще си купуваш ли този броупас? Ще си купуваш ли този броупас? Той е мега скъп. И аз по принцип казвам не, обаче взех решение. Ще действам. Ами, да започваме. Не, я го пробвам. Не ме интересува. 10 000 голд просто е така. Просто вау. Просто 10 джема, 5 джема, 5 джема, 10 джема. В смисъл. Това е готино. Ще се го сложа. Това много го искам на картинката. Виж колко е готино. 5 джема, 10 джема, 5 джема, 10 джема, спрей. 10 джема, 5 джема, 10 джема, 5 джема. Пин. 10 джема, 5 джема, 10 джема. Райка, на който е брутален. Първо искам да взема джемовете. Защо от тук ме пуска? Трябва да отворя и тия работи тук. Моля ти се, дай ми нещо. Yes! Това е готин скин на Пени. И без това имам доста скинове на Пени, но как ти да? Реар, разбира се, що пък не. Стодлин. Реар. Пинсет. Айде де. И какво е това тук? Ефекти. Защо реар? Не искам реар. Искам други. И супер реар на стап. Не един митък да ми дадеш, бе. Legendary Star дропът за накрая ще го оставя. Разбира се, че ще ми даде Стоглин. Защо пък не, човек? Защо пък не? Опа! Как си иде? Моля ти се нещо. Разбира се, че Star Power, брат. И то... не. Готин Star Power е. И завършваме с някакъв тъп спрей. Колко? 240 джема. Клубове. Аз съм в никой клуб. Поново имам Star Power. На кой? На кой беше? На кой то ста... Добре, правилният. Имаме още 240 джема. Какво ли да правим тия 240 джема? Що пък да не ги похарчим за още 8 нива? Плюс още 8 нива ще стигнем до 46-то. Струва ли си? Да остана с 0 джема или да се ги пазя? Знаете ли какво? Отварям този стар дроп, който ще е реар. И... брат, аз имам вече скин на спаралт. Но поне той е доста готин като цяло. Добре, айде, 185 джема сме. Нека да видим на игра. На игра пише, че ако спечелим, ще ми даде сега 50, вместо 20. Което е доста готино. Избирам си пиперщината.
Няма как просто. Избирам си. Точно е на 9. Прецаква целият отбор. Вижте, всички сме с хайпер, само той не е. Добре, мислех си, че бъдна. Молим се да е някакъв про сега. Много бъгва. Матара, бе! Защо трябва и матара? Добре, сметнах аз. Защо толкова много бъгва? Не мога да го разбера това. Няма да се разберем така. Не! Те ще убият, добре. Мале, брат, ако Савио... Брат, моля ти се. Уби... Добре. Ако Мандито ги беше убила... Просто след играта ги репортвам тотално. Омага, брат. Това не знам как го направих. Оп! Как не умря, бе? Какво си направен, бе, брат? Не ще умря. За съжаление. Оп! Мале, брат, Денска. Брат, просто умре. Просто аз не мисля, че има смисъл. Какво да правиш? Нищо не може да правиш. Ако убиеш тази перщина, има малък шанс. Не, нищо. Тащо и беше да се изхъби гаджета. Както и да е. Колко повече хъбиш, толкова по-добре. За нас де. Не! Моля ти се, брат. Посмей да умреш от Пайпър. Поне уби. Добре, брат. Притисната е. Моля ти се, докато е притисната. Брат, ти си много тъп. Притискай я към ъгълчето, бе, брат. Къде отиваш, бе? Брат, тя къл имаш ли? Виж са, излезнат аз. Да, брат, схъби си гаджета. Убия веднага. Моля ти се, бе, брат, не дей да умираш, бе, брат. Защо мога да си толкова тъп? Човек, тя къл имаш ли, бе? Тия хора реални ли са, бе? Нула IQ, просто 0. Ако я беше притиснал там, буквално можеше да умре. Ама той е тъп и не го направи. Си пусна тъпия гаджет и отида при нея. И използва ауто има. Това ми да очаквах да има готино отваряне, ама... Не. Ще я ядосваме. Страхот. Да, зареждай го. Брат, искам да ми заредиш. Супера. Зареди ми. Супер. Ти пък ма дразни, зле. Стреля ми там. То Спайк там се опитва май нещо да направи, ама няма да му се получи. Пичовете имат една звезда от началото и не са направили един кил. Не! Нали? Брат! Ви с тия глави мислите ли изобщо? Вътре в тия глави има една голяма кухина. Би го. Ще го убиеш, ама и ти ще умреш много ясно. Що пък не? Брат, ти не ми се занимай, моля ти се.
брат, не умирайте, бе, човек. Ма какво правите, бе, хора? Не, вие не сте хора, вие сте пълните извънземни. Човек, аз правя изобщо. Смисъл, има ли смисъл да играя? Има ли смисъл да играя? Май не. Буквално ако ме убият, печелят. Да, бе! Убий го! Окей, водим ги. Окей. Не, посмей да, брат, не умирай. Не умирай! Ела тук! Ела тук, бе, брат! Не, аз нямам... Много съм тъп. Ох, бе, брат, какво се занимавам с този тъп рангове? Гледайте тъпото видео. 1000, много сте се отпуснали, браво. Поне 5000. Няма купувам нищо, беги от тук. Ти мизерщината. Какви са тия моите тъпаци, бе? Не се отида в тъпя ранка и тук. Да си купа всичко, не ме интересува. Трябва някакъв скин поне. Това за първи път не се случва. Не знаех, че от тия става група може да дава такова. What? Аз да не пита имам всичките скинове. Добре, нека да вземем още. Дай ми още. Не, няма ми да дадеш още. Що да ми дадеш още? Колко джема имам? 65 ще ни стигнат за 2 нива. През тия 2 нива има ли нещо интересно? Има Legendary Star Drop, тъй че. Добре, преполовихме Brawl Pass. Епик! 5 джема и нов спрей. Моля се, дай ми някой митик броуър. Кой митик броуър искам? Аз кой нямам, кой имам? Чук? Аз го събирам, не може да ми се паде. Или може? Отварям, какво стане. Какво това да бъдат? Да, скин. Просто перфектно. Няма как да стане по-зле просто. Нещо за 10 джима. Ето си исках да ми се падне. Ма дори не знаех, че го нямам. Искам да се купа. Не, тебе не те искам. Аз имам вече. Аз вече легендарни скинове си имам. Но това можеш да го оставим за друго видео. Не е сигурно. Мога нещо да реша. Или пък за 40 лева да си купа някой митик броуър. Луми. Оли. Ами добре. Това ще бъде от мен. Това е за днешното видео. Чао!